Wow. Okay, guys. Oh. Wait. Cut. You. Can you fetch me? Why? Oh. Wait. You. Wait. I. Ha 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 ha. You baby girl. Okay. Bye, guys. Okay, hi, guys. What the hell? I have. Oh! No, Malani. Oh. Can my one minute. Добре, здравейте, приятели! Знаете, говори на английски, сега си играем на Roblox. Дори не знам английски, така говоря малко тихо. Не знам как да ви го кажа. Добре, сам някой не ме убие. Помислих, че някой убие друг. Добре, може му взех пистолет. Малко без този. Но добре, хора. Знаете ли го тези клипчета? На Анди, на Данди и не знам как да ви го кажа, но можете да намерите в YouTube Анди, Дани, Алина, тя в Инстаграма има, в ТикТока има и Крис може да намерите в YouTube. Ако искате, напишете, видите ви казах. Ако имате Инстаграм, таковайте. Ако имате TikTok, и таковате. Дори не знам как да ви казвам и така нататък. И сега тя нагледам. Как убиват. И сега се играва. Кажете тук. Че има изплаш, помислих, че си е убит. Не. Една минута, само чакай. Добре, вече съм готова. Само исках малко да се брикнах и ти беше. Добре, за сега хора, не знам колко си снимам, защото не съм ти вече. Или? Чакай се, че е 7:25.
Ама моля, пишете, дайте лайк, защото имам 15 хора, пък един в титока имах 99 хора, обаче ме триха, защото съм на 6 години. Да, знам, че съм малка, много какво да направим, искам да снимам, защото искам да вземам пари и да си купя лого. Защото ти прям много. Само ако беше ме гледаха 90 хиляда хора ме гледаха, много беше и се радвам. Скачах от радост. Ама за сега имам 15 хора. И така се помогам. Добре, айде да видим кой обича и кой дете тя не обича. Чакай, тази... Еу! Ако знаете как се казва играта, просто играйте. Дори не знам какво да ви кажа. Докато казах, дори какво да ви казах, убихам. Англия. Вместо докато аз искам най-много, ето този нож обичам. Ама с този нож вече съм стигнала тук. Там дете натиснах нагоре, а той съм аз. Добре, за сега ти вече хора. Мислям, че си има втора част, защото... Знам, дори никой не съм убия, дори никой не съм заселяла, обаче 2 пъти заселях някой, дето и... Дори не си имах клипче. Да, не знам. Чакай, Нина го убих и... Да, не знам, добре, за сега ето и чао!